Ако често казваш, говоря му, а той не ме чува, това видео е за теб. Повтарям, викам, наказвам и пак. Истината обаче е проста. Децата не са непослушни, а просто са преуморени. Ето и 3 начина да подобриш комуникацията между вас и детето да те чува все по-често. Вместо да използваш заповеди, използвай въпроси. Не казвай, хайде, бързо отивай да се обличаш. А пробвай с какво ти е нужно, за да се облечеш. Искаш ли да потърсим заедно? Слез на нивото на детето. Погледни го в очите и му кажи: тук съм, чувам те, ти си важен за мен. Превърни задачата в игра, вместо да използваш заплахи. Вместо да крещиш в истерия, прибери си веднага играчките. Използвай думите: хайде да видим кой ще събере повече играчки за една минута. Когато детето се почувства чуто, то също започва да слуша. В Детска академия за успех тренираме това всеки ден. Чрез игри, а не чрез наказания. Ако искаш по-спокойни вечери у дома, последвай ме.